Параплегия е медицински термин, описващ парализа на долните или горните крайници или на всички крайници в зависимост от засегната част на тялото. Обикновено се причинява от увреждане на гръбначния мозък или на централна нервна система. По-конкретно, параплегия може да се отнася до парализа на двата долни крайника. Това е най-често срещаният тип параплегия, при който човек не може да движи долните си крайници. Парализа на двата горни крайника. Това е рядък вид параплегия, при който човек не може да движи ръцете си. Парализа на всички крайници. Нарича се тетраплегия или квадриплегия. Симптомите на параплегия могат да включват загуба на мускулна сила и контрол в засегнатите крайници, намалена или липсваща сетивност в засегнатите области, проблем с контрол на пикочния мехур и червата, нарушение на сексуалната функция. Параплегията може да бъде причинена от различни фактори: нараняване на гръбначния мозък, като травми, тумори или инфекции, заболявания на мозъка, като инсулт, тумори или множествена склероза, вродени аномалии, някои генетични заболявания, като например наследствена спастична параплегия. Лечението на параплегията зависи от причината и степента на състоянието, като най-важно място в него заема кинезитерапията и рехабилитацията. В Център Kinesio Life прилагаме неврорехабилитация с цел максимално възстановяване на двигателната функция и засегнатата нервна функция, с цел повишаване на качеството на живот. Чрез целенасочени и индивидуално изготвени програми подпомагаме възстановяването на двигателната активност, изграждане на мускулна сила и издръжливост, постигане на по-голяма самостоятелност в ежедневието. Ранното диагностициране и навременната кинезитерапия и рехабилитация са ключови за ограничаване на трайни функционални увреждания. За още полезна информация последвайте профила на Център Kinesio Life.